пуснах камерата. Просто Мария кара по-бавно и аз. Тя като вземи да намаля и... Аз предлагам аз да се пусна по-напред. Е, тук в този край. В левия. Аз ще пускам в левия край. Що? Ем така, да знаете. Имам коридор. Супер е, а? Да. Добре, той спря там. Ние отиваме към ден, нали? Няма да пуснем другия участък. И нищо, да? Как кажеш? Аз сякаш искам да я пуснем, много ми харесва. Добре, айде пускаме. Е, бах ти, пистата уникална. Аз ви казах. Супер. Жестоко. Чакай, идва един. Чакай, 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 чакай. Другия вариант, понеже е супер готина, да фанем цепетица, да я направим пак и да отбим за дебя. Аз съм. Иначе да. Трябва да караме по тая додолу. Да, айде. Хващаме цепетица. Цепет! Айде, там сте!
Ох.